Здравейте, уважаеми българи! Положението в нашата мила и страдала татковина от ден на ден става все по-нетърпимо. Това видео послание ще започна с един цитат от дядо Петко Славейко, който казва: власт, която се отдалечава от народа, пада като отсечено от към корена дърва. Това е самата истина. Ставаме свидетели на все по-голямата бруталност и арогантност от страна на политическия елит, от представителите на медиите, от представителите на органите, които са оторизирани да съблюдават реда и сигурността в българското общество. Започвам с един крайно възмутителен момент. Вчера народният представител от Има такъв народ Тошко Йорданов брутално се изказа и пред цялата българска общественост обиди, да не кажа и по-тежка дума, лекарското съсловие и по-точно бъдещи лекари и медицински специалисти. Този дребен човечец, но с абсолютно високо самомнение за себе си, брутално ги обиди и ги изпрати да учат срещу заплащане в чужбината и да работят за жълти стотинки. А на тяхно място този индивид ще да вкарва лекари срещу по 500 лева заплащане. Това можем ли да го търпим вече? Лекарът на здравеопазването е излъчен от квотата на тази партия. Има такъв народ. Тези самозабравили се шоумени, които в продължение на няколко години успяваха да мамят и лъжат, заблуждават българската общественост и да карат хората едва ли не да ги подкрепят. На следващото място бих акцентирал върху поведението на българските представители на медиите ни. Аз смятам, че в България истинска журналистика няма, или има журналисти, които се броят на пръстите, айде на двете ръце, да бъда честен. Всички останали са слуги на управляващата продажна сган. Какво имам предвид? Онзи ден на 28 юни десетки хиляди, стотици хиляди смели, свободни българи излязохме по площадите на градовете, селата и в столицата, естествено. Но нямаше грам информация, съобщение, че виждате ли, българите сме се събудили и сме излезли по площадите да защитим своята национална валута и свой национален суверенитет. Като контрапункт да липсваш тази информация в медийното пространство, точно обратно, от сутрин до вечер и на следващия ден, дори и да третия ден след тези събития, нашите медии продължават да ни облъчват с информация за протеста в съседна Сърбия и сборището на представителите на онази извратена част от човечеството в Будапеща. Това бяха основните акценти в медийния обмен от неделя насам. Не на последно място, естествено, и за пантерата. По-точно леопарда около Шуменското плато. Но там я докарахме, скъпи сънародници, да бъдем оставени, да ни водят за носовете и да си правят каквото искат на нашия гръб. Третия акцент, или момент по-точно върху който искам да акцентирам, е поведението на представителите на Министерството на вътрешните работи. Да, сред тези
представители, има честни, достойни, почтени хора, които изпълняват своя дълг, своите задачи отговорно и добросъвестно. Но за съжаление в огромната си част тези индивиди, аз вече не мога и не искам да ги наричам колеги по каквато и да е форма, станаха съучастници на една продажна сган. Защото аз бях на протеста на 28, бях на първата линия, на първата редица пред общината, пред кметството в София, където няколко реда жандармеристи обезумели, изглеждащи като престъпници, като мутри, с мътни кръвясали погледи, бяха готови да се саморазправят с мирно протестиращи граждани, които участваха в митинга. Именно тези индивиди без всякакво основание използваха сълзотворен спрей и обгазиха една част от присъстващи. За съжаление, това бяха жени и възрастни хора. На опитите им да ги попитам на какво основание, кой им е заповядал, те само гледаха свирепо и треперейки бяха готови да използват прекомерна свръхсила, с цел физическо обезвреждане, така да се израза, на протестиращите. Ето защо, народе, те призовавам за пореден път да не стоим в домовете си, да не бъдем безмълвни, да не бъдем безучастни, а да бъдем смели, да се чувстваме свободни, да бъдем упорити при отстояването на нашите права, на нашите дадени по силата на Конституцията права на волеизлияние, на право на събиране, на право на протестиране, на право на определяне на политиките, които би следвало да изпълняват онези продажници, които са се намърдали противозаконно в българския парламент. Ето защо в петък на 4 юли, когато ще се гласува вота на недоверие на това продажно правителство, призовавам всеки, който има възможност да се яви пред българския парламент в 12 часа, петък, 4 юли, да демонстрираме и ясно и категорично да заявим, че повече няма да търпим тази продажност, тази омраза към обикновените хора от страна на политическия елит, от страна на представителите на медиите, от страна на представителите на органите на реда. На тази бруталност трябва да сложим край. Бъдете смели, бъдете отговорни, мислете за бъдещето на нашите наследници и за просперитета на родината, нашата майка България. До четвъртък, до петък, 4 юли, пред Народното събрание, 12 часа. Бъдете живи и здрави!